Да оставим офертата там при вас, или при вас, аз ще вземем. Нищо не виждам, батка. То си снима сега. Кой? Сега, а то си личи кое е женско, по-долу пишете му са не видим. Она отвъдното е това дето срещу тебе. Ти двете от самите първите са женски. Или она в челото мери, или това някъде отдолу, виж как ще ги сковаш. По-древниче и по-черно. Това най-лявото е женско, тук е него. И двете лявите сега са женски. Ти малко близичко дойде. Хайде, давай. Абе, би майката лепа, бе. Айде, това ти даде сега. Единако. Видял за какво става просто. А дето е по-древно. Сега средата, то е. Чакай да излезе сам. Его това е женско цяло самното. Лапе. Завити глава. Така ти даде хубаво. Дали ги би и вика.